Ако не работим активно, ако не работим добре с професионалното ръководство, ние няма как да постигнем резултатите, към които се стремим. Планирам да работим активно с професионалното ръководство. Тепърва екипа опознава ръководителите, които ръководят дирекции и сектори в МВР. Добиваме впечатление за тяхната работа през цялата седмица, която измина. И както обявих и пред тях, ще пристъпим към промени само тогава, когато сме убедени, че с конкретен човек няма как да постигнем резултатите, които целим и целите, които декларираме пред вас. Така че в никакъв случай не очаквайте масови чистки в МВР, както се тръби. Вероятно ще има смяна на хора, но само тогава, когато сме убедени, че това се налага, за да се оптимизира работата на структурата. Запознат съм с всички сигнали за полицейско насилие. В момента се извършват проверки, като ви уверявам, че тези проверки ще бъдат извършени максимално внимателно. Нашата основна цел обаче е не само да бъдат санкционирани полицейски служители, ако са допуснали такива закононарушения. В МВР има около 53 000 служители и ако ние не се умеем да накараме системата да работи така, че сама да се пази от такива закононарушения, нито аз, нито политически екип можем да ги предотвратим сами. Тоест наш основен приоритет ще бъде така да моделираме системата, че тя да не допуска подобни прояви. Намираме България на последно място сред три държави, които трябва да бъдат приети в Шенген. Хърватска се откроява, върви напред и там има най-малко проблеми. След тях е двойката Румъния-България. Ние се борим да сме двойка с Румъния, за съжаление, защото стоим доста по-зле от северната ни съседка. Всичко необходимо обаче, което трябва да се направи, е започнало да се прави до голяма степен. В срока е кратък да завършим успешно тези действия. Много интензивни мерки се очакват от нас. Набелязали сме ги. Не случайно и госпожа Бичер е част от този екип. Ще дадем всичко от себе си да наваксаме изоставането и да успеем да влезем с тази тройка в Шенген. Ресурса, с който в момента разполага МВР, ще бъде концентриран по отношение на изборите, ще бъде концентриран за да овладее мигрантския натиск, нещо много важно, с което се борим ежедневно, за да не го усещат българските граждани, не че него го няма. И всички сили, които остават извън тези два много важни приоритета, ще бъдат впрегнати да извършат оперативна дейност, като един от акцентите в тази дейност ще бъде борбата с лицата, които си позволяват да разпространяват наркотици. Започваме от училищата, изтласкваме ги оттам и оттам насетне се борим с самото явление и на останалите места.